Всеки, който е чел непреходната класика на Александър Дюма «Тримата мускетари», със сигурност ще си спомни подробните описания на угощенията, организирани от Портос, Арамис, Атос и Д'Артанян. Животът им сякаш е низ от битки, интриги и богати обеди и вечери. А когато са останали без пукнат грош, всеки от тях се опитва да организира похапване в нечий дом. Например, при прокуроршата, госпожа Кокнар, поканила Портос. Там, вместо очакваната кокошка, на масата се появява голямо блюдо с боб, от което се подават няколко овнишки кости, които на пръв поглед изглеждат покрити с месо. В друг подобен случай Д'Артанян успява да уреди скромна закуска с шоколад от един свещеник от неговия край, както и обяд от гвардейски знаменосец. И понеже девизът им е един за всички, всички за един, всеки води другарите си. Така при отчето стирмата изяждат припасите за 2 месеца, а от знаменосеца се радват на щедра гоставка, но само веднъж. В книгата храната има голямо значение, същото се отнася и за живота на самия автор. Израснал в семейството на френски генерал и дъщеря на гостилничар, още в ранна възраст Александър е възпитан в почтително отношение към храната. Чревоугодник по природа, пълничкият Дюма никога не пропускал възможността да се отдаде на някоя хубава гозба, а храната се превръща в неделима част от литературните му творби. Най-силно това си проличава именно в историята за четирмата приятели, живели през 17 век. Това е епохата на бляскавите балове в Лувъра, на изисканите блюда на трапезите на аристократите, но и на скромната храна на селените и бедните граждани. Бухемската природа на мускетарите ги прави прахосници и именно в това се крие част от очарованието им. Изкараните пари за тях са просто средство за поредното хапване с хубаво вино, печени меса и сладки приказки за предстоящи победи. Дворцовата френска кухня от средата на 17 век се състои от пищни, предимно дивечови ястия. Крал Луи 13, тайният и понякога явен покровител на Д'Артаняни компания, е страстен ловец. Голяма част от времето му преминава в гонитбата на елени. Разбира се, мускетарите не винаги имат възможност да се хранят на чужди трапези. Понякога се налага в ролята на готвач да влезе някой от техните прислужници. Веднъж, когато Портос е ранен, той си остава от дома, където играе карти със своя слуга Мускетон. Дюма описва сцената така. В същото време на огъня се печаха нанизани на шиш ярибици, а от двете страни на голямото огнище на 2 котлона кипяха 2 тенджери, откъдето се носеше смесената миризма на задушен заек и риба с винен сос, които приятно дразнеха обонянието. Освен това, писалището и мраморната плоча на един скрин бяха покрити с празни бутилки. Незабравим е един разговор между четирмата, превърнал се в изпитания за непцата и кулинарните им знания. «Знаете ли какво ядем сега?» – попита Атос след 10 минути. «Как да не знаем?» – отвърна Д'Артаньян. «Аз ям телешко, спиковано с ангинари и мозък. Аз ям агнешко филе», – рече Портос. «А аз пилешки гърди», – добави Арамис. «Всички вие се лъжете, господа», – отвърна важно Атос. «Вие ядете конско месо». «Хайде, де!» – не повярва Д'Артаньян. «Конско?» – повтори Арамис с отвращение. Само Портос не отговори. «Да, конско. Нали, Портос? Ние ядем конско. Дори може би със седлото». «Не, господа, запазих седлото», – отвърна Портос. Тези няколко реда се крие цялата житейска философия на Александър Дюма. Няма никакво значение какво точно ядем, защото ядем това, за което мечтаем. Така жиловото конско в съзнанието ни може да се превърне в най-изискания деликатес. А огромен брой от тези деликатеси на френската кухня от 17-ти и следващите векове, Дюма описва в своя голям кулинарен речник, наличен и на български, в превод на Офелия Петрова и Марта Иванова. От него можем, например, да научим как се прави масло. За целта ви е необходим кон. Пълните една бутилка с прясно мляко, връзвате я за врата на коня и го яхвате. След няколко левги, когато спрете да си починете, чупите бутилката и разполагате с готово масло, избито от друсането на ездитното добиче. В книгата може да се намери всичко за всяко ястие или съставка, но и много повече извън рамките на кулинарията. Това е история, литература, социология и психология в едно. За всяка храна в речника има прелюбопитна история, а за всяка история – интересни личности и връзки с множество реалии.
Не точните грамажи са водещите, а емоцията и страстта, с които се приготвя и поднася храната, и изживяванията и спомените, свързани с всяко блюдо.